Морската геология е много бързо развиваща се наука, защото тя поглежда към дълбините на океана и търси полезни изкопаеми, които са необходими за цялото човечество. В този смисъл там ни очакват нови, нетрадиционни източници на нови минерали, на нови метали, метални руди, които човек трябва да изземва, защото в света в момента има недостиг на такива метални стратегически суровини, които са необходими за промишлеността и за икономиката, за зелените производства, такива минерали, метали, които са като ванади, като лити, молибден и други, които са необходими изключително много, защото техните количества се изземват вече в рамките на континентите, така че човек е устремен да търси нови полезни изкопаеми. Такива са, например, газохидратите. Вие може би не сте чували за тях, но те са също един алтернативен енергиен ресурс. Така че професията на морския геолог е изключително интересна. Човек трябва да търси нови източници на енергия и точно за това моята професия има бъдеще и аз вярвам в нея.